Дами и господа, този поздрав е за Милка и за Ивайло. Майко, много е тежко за всички в чужбина, за хората далече от дома. Когато имаш скъпоценна съпруга, постигаш всичко. Една жена води мъжа напред. Обичам те, Милке, любима моя. Давай, има Милке! Ех, животе, колко си несправедлив, колко хора раздели заради пустите пари. Тези пусти пари сърцата отчуждиха. Пусти да останат, брата вече трудно познава. Всеки гледа само да има. Аз и Милка сами се бори за нашите прекрасни деца, за Влади, за Краси и за Ивайла. Никога назад не дават. Милка, работим ден и нощ за нашите деца, далече по света, далече от дома, с болка в душата, със сълзи в нощта, по пътя към дома. За нашите деца се мъчим сега, за Влади, за Краси и за много предатели, брат, много срещнахме досега. Когато имаш всичко, всички са до теб. Но щом останеш сам без пари, разбираш кой човек е и кой мълчи. На се правете на ударени, човек до човек опира. Запомнете, и за Ивайла. Парите наструнат, брат, запомни, няма вече по света добри хора по тебе. Дори когато даваш, тогава ще вземат. С добро сърце напред ще върви с Милка и Ивайло. И смело да сбъднем мечтите на нашите деца, на Краси и на Влади и на Ивайла. Ще покорим света. Приятели, животът е много труден. Понякога Ивайло и Милка сами по света да са живи и здрави. Всички мои душмани, Ивайло и Милка, не ви мислят лошо. Колко нощи без сън минах, колко тежки дни преминахме с Милка и Ивайло в чужбина. Хляба трудно се печели, но за семейството всичко Милка и
Животът бързо се мени, не забравяйте откъде сте тръгнали, момчета. Днес сте долу, утре сте горе и боли животе. Татко, майко, не плачете, ние вече сме големи. Работим за нашите деца, за Каси, за Влади и за Ивайла, за да успеят утре пред света. Парите наструват, приятели, запомнете го! Ивайло и Милка казват, че още много години има да ги гледате. Когато даваш, Господ ще ти върне двойно повече.